няколко дни преди дербито с ЦСКА. Левски се изправя срещу Септември. Очакванията за матча от лагерите на съперниците ще разберем в следващото видео. Двата отбора не са се срещали от 5 декември 2018, когато двобоят за първенство завърши при резултат 2-2. Към днешни дни тимовете разполагат с млад състав, а Левски влиза в ролята на фаворит. Според наставника на сините Станимир Стоилов, отборът му трябва да се представя на високо ниво срещу всеки един съперник, особено пред собствена публика и допълни. Левски няма право да прави слаби мачове на Георгия Спарухов. Естествено, нормално е да очакваме изцяло победа за нашия отбор. В Септември мисля, че са един млад отбор, който се опитва да играе добър футбол с амбиции и за развитие на играчи, и за класиране. Септември ще бъде формален домакин, тъй като бе постигнато споразумение матчът да се изиграе на Георгия Спарухов. Треньорът Славко Матич познава добре съперника от престоя му в Арда и се надява на стойност на футбол от неговите състезатели, като е категоричен, че ще даде поле за изява на младите таланти от неговия тим. Има вече опит срещу Левски. Трябвали сме да ги биеме доле на арена Арда. Ами добро, това е нещо, що е минало вече. Ще се опитваме, кажем, да направим изненада на хартия, како стане. На терена ще видим какво ще бъде. Валери Божинов не скри емоцията си от това, че отново ще се завърне на Герена и даде съвет на своите млади съотборници. Няма какво да губят. Само искам да излязат, да се наслаждават и да истина остават сърцето си ушат. Ще бъде един отворен матч. Ние ще излеземе, ще се надиграваме, ще даме всичко от себе си. Да, сигурно следващия фаворит.